първо да изразя своите съболезнования към жертвите от тази трагедия в Горни Лом. Ние като община изказваме нашите най-искрени съболезнования и съчувствие към близките на загиналите. Сега, след срещата ни, която беше във вторник или в понеделник, нещата се развиват доста динамично. Не зная по повод изказванията, които ги правихме или поради някакви други причини, може би си им дошъл и реда. Днес пристигнаха средства от Министерството на околната среда и водите в размер на 1 милион и 900 хиляди лева. Ние като община веднага сме ги превели на фирмата изпълнител на водопровода и канализационната система, която рехабилитират в нашия град. И по повод въпроса, който ми зададохте, в какви срокове ще се ангажирам за приключване на обекта. След разговори с представител на Сдружението, господин Станилов, имам неговото уверение, че след като са възстановени плащанията към фирмата, ще съсредоточат целия си инженерен и технически капацитет на фирмата и за около 2 месеца мисля, че ще приключат с дейностите. Междувременно пристигна и писмо от Агенцията по обществени поръчки, с което одобряват удължаването на срока за пречиствателната станция с 132 дни. Тези писма са изпратени към Министерството на околната среда и водите и чакаме тяхното становище. Това одобряване, както ви разясних и предишния път, не става еднозначно от община Видин, тъй като договора е тристранен между държава, община и частен изпълнител. Така че трябва да има съгласието на всички институции. За водния цикъл запознати сте с каква е ситуацията, няма да я повтаряме. Между другото, за другият ни проект, който се изпълнява така, свързан с инфраструктурата, надлеза над булевард Панония. Днес при мен пристигна писмо от областния управител на област Видин с входящ номер, така няма да ви го казвам, в което той ни е изказва указания във връзка с изпълнение на публично-инвестиционна програма Растеж и устойчиво развитие на регионите, в частност сключения между община Видин и Мост ремонт 97 договор за ремонт на надлеза в град Видин, като ни е оказал, че следва спешен порядък да преведем аванс на изпълнителя в размер на 30% от стойността на сключения договор, с оглед законосъобразното, ефективното, прозрачно и целево разходване на държавни средства. Искам да поясна на всички, че в договора е предвидено авансово плащане в размер на 30% от договора, но при спазване на определени изисквания към фирмата, а именно да представи банкова гаранция за аванса, който и се предостави. Тези условия са заложени още при откриването на процедурата. В приложенията има приложение с образец на банковата гаранция, как трябва да представлява. Така че това не е измислено. В последствие всеки, който е участвал в процедурата, е бил запознат с тези изисквания и към момента община Видин е превела
7,7% аванс на фирмата, след като фирмата Мосремонт 97 ми е представила едно писмо-декларация, с което казва: предвид крайния срок за изплащане на аванса по член така от договора, декларирам, че се отказвам от пълния обем на аванса и по лична воля желая Мосремонт 97 да усвои аванс в размер на 191 хиляди и така, представляващ 7,7% от стойността на договора. Парите за аванса наистина са преведени от държавата по сметка СЕБРА. Не съм икономист, каквото и да означава тази сметка СЕБРА, но според специалистите, и което наистина е така, тези пари не могат да се изразходват за друго, освен за ремонт на надлеза, така че те се стоят по сметка на общината, сметка СЕБРА, и изчакват изпълнителя да извърши обем дейности, които да му бъдат заплатени. При разговор с фирмата няма напрежение с фирмата. Понеделник ще бъде представен акт в община Видин, който дори ще надхвърли 30%, които са предвидени за аванс. Фирмата работи доста добре. Нямаме притеснение за това нещо. Самата фирма си е изказала, подписала декларация. Ние не можем да дадем на някой на сила пари, когато не ги иска. Искам да поясна, че това е една практика в община Видин да се изисква гаранция за превеждане на авансовите суми, когато става въпрос за такива големи обекти, особено с обществено значение и с такива големи суми, както за проекта Воден цикъл в процедурата, изготвена от Министерството на околната среда и водите, също фигурира аванс срещу банкова гаранция. На фирмата изпълнител на канализационната и водопроводната мрежа е представила банкова гаранция за 7 милиона, след което има преведен аванса, както и на фирмата изпълнител на пречиствателната станция 2 милиона и половина, също са им преведени срещу банкова гаранция за тази сума от 2 милиона и половина. На депото по същия начин към 1 800 хиляди лева са преведени авансово на фирмата срещу предоставена банкова гаранция. Това е едно от нашите изисквания. И така мислиме, че е и редно при превеждането на суми в такива големи размери да се изисква банкова гаранция, с която да се обезпечи евентуално незапочване на строителните дейности или невъзможността да се справят с задачите си. В противен случай ние, като граждани на този град, знаем и какво е положението с същия този обект, в който преди няколко години беше преведен аванс на фирмата и в последствие незавършен ремонта, след което започнаха едни съдебни дела за възстановяване, пък фирмата вече не е на този човек и така нататък. Всички сте запознати с тази ситуация, в която изпаднахме, така че мисля, че ние сме си спазили правото да защитиме тези пари. Това, че са преведени от държавата на общината, вече от тук нататък отговорността е наша за тяхното изразходване правилно, тъй като в противен случай започват много сериозни проверки. Във връзка с изпратеното писмо от областния управител, в което той ми казва:
с оглед законосъобразното, ефективното, прозрачното и целево разходване на държавни средства, следва спешен порядък да изплатите на изпълнителя на договора с предмет основен ремонт на надлеза на ЖП линията по булевард Панония, град София, бъде преведена 30% от стойността на сключения на 22 август 2014 година договор. Но това противоречи на сключения договор между общината и проведената процедура. Затова ще изпратя писмо запитване до Министерски съвет и до председателя на Междуведомствения съвет за контрол върху разходване на представените от централния бюджет средства, с което ще поискам разяснение и указания по случая. Имам една не молба или един призив към хората. Ние в тази община сме тук да защитаваме интересите на гражданите. Мога да кажа, малко и грубо да звучи, не сме тук за подигравка. Дошли сме тук да си изпълняваме задълженията и сега за такива неща настоящото писмо предоставям на вниманието на районна прокуратура Видин за предприемане на действия по компетентност. Достатъчно проверки ни се направиха и достатъчно изказвания имаше. Допълнително да се утежнява ситуацията с такива дребноделия, мисля, че не е нормално. Това вреди на всички наши граждани. Не мисля, че ние като община сме направили нещо нередно, че сме защитили държавни средства. Не сме отказали да предоставим аванс. Авансът се полага на фирмата след представяне на банкова гаранция. Банковата гаранция е гаранция, че тези средства ще бъдат изразходвани от фирмата целево да си свършат работата. Това, което исках да ви кажа. Между другото, пропуснах да ви съобща, че след пресконференцията, която проведохме, и фирмата изпълнител на пречиствателната станция вече има така значителна мобилизация на обекта.